Здравейте, аз съм Алекс и това е нашата програма RA Workshop. Искам да ви покажа как се работи с бази данни, по-конкретно как да направим резервно копие на нашата база данни или как да внесем външна база данни, предварително създадена. Преди това искам да ви кажа две думи за начина на работа с RA Workshop. По принцип системата има два основни компонента. Единият е софтуерното ядро на програмата, а другия компонент е базата данни. За софтуерното ядро ще кажа само няколко думи. От него зависи самата работна среда, т.е. функциите на вашето работно място. В софтуерното ядро е записан вашия лиценз. Той може да бъде безплатният Ultralight или Express, който е за оферти, или пък Advanced Professional, който е за производство. От това, разбира се, зависят наличните функции за дизайн. Освен това, от лиценза зависят също и възможните доклади, които може да използвате в програмата. Тоест, това са различните типове оферти, справки за материали, за производство, за оптимизация, за склад и така нататък. И най-важната функция на ядрото е да осигури правилната комуникация с базата данни. Самата база данни съдържа цялата информация, която е необходима за конкретно вашата фирма. Тоест, това са профилните системи, списъка с клиенти, списъка с оферти, проекти, валути, ценообразуване, както и доста голяма част от фактическия превод на вашите изходни документи. По отношение на превода и на езика на програмата, тук също са разделени нещата на две части. Едната част в превода е концентрирана в самата програма. Това са всички текстове по менютата, по бутоните, надписите, които излизат в документите. Това всичко е преведено в програмата и него няма как да превеждаме ние като потребители. Но в базата данни също има голяма част от това, което вие превеждате, и зависи от това и от това зависи как ще изглежда вашата оферта, например. Например, тук в това поле текста златен дъб е ваш, т.е. се съдържа в базата данни. Тук пък текстът цвят е в самата програма, него не може да промените. Но за това ще говорим в едно отделно видео. За сега е важно да знаем, че в базата данни се съдържа част от текста, за който вие имате грижа да изглежда така, както искате да изглежда вашата оферта пред клиентите ви. Така, преминавам към основната цел на нашето видео. Как да създадем резервно копие на сегашната база данни. Повтаряме, че в сегашната база данни се съдържат всички оферти до момента, цени, отстъпки, въобще правим отпечатък на сегашното състояние на програмата. Ще ви покажа как се създава резервно копие, после ще ви покажа как се възстановява това резервно копие или как се внася външна база данни. Едно и също е. От меню материали отиваме на управление, резервна копия на база данни. Тук потвърждаваме просто. И на място в компютъра, в което ние избираме, създаваме нашия нов файл. В случая аз го правя на десктоп. На десктопа. Резервната копия на базата данни е готово. И ето какво представлява самото то. Това е един файл с разширение BAC и обикновено е голям, над 10 мегабайта. Може да стигне до 20-30 мегабайта, зависи колко е богата вашата база данни. И както казахме, в тази база данни се съдържат вашите оферти, вашите цени, клиенти, въобще всичко. С този файл може да се преместите на друг компютър, на който има инсталирана програмата, има активиран лиценз и може да работите на него. Следно това си е вашия стар компютър. Сега как става
внасянето на външна база данни или възстановяването на подобен резервен файл. Да приемем, че имаме такъв файл. Например, искате да използвате базата данни, която идва с пакета ultralight.bg от нашия сайт. Ето това е базата данни ultralight.bg.bag, така идва с оригиналното си заглавие, и да приемем, че сега искате да използвате тази наша база данни. Как става това? В същото меню материали, също на управление, вече отиваме на възстанови базата данни. По подобен начин отваряме мястото, на което се намира базата данни, и посочваме нашата база данни. Съобщението, че базата данни е възстановена, OK, и по подобен начин влизаме чрез вход. Базата данни иска от нас да въведем потребителско име и парола. Сега обръщам внимание, че това потребителско име и паролата също вървят с базата данни. Тоест, вие за една база данни може да имате една парола, за друга база данни друга парола. Това е важно за вас. Така, показах ви как се създават резервни копия, как се възстановяват резервни копия. Препоръчвам ви да го правите това нещо често, т.е. често да създавате резервно копия на вашата база данни, особено ако правите някаква промяна в ценовата политика или промяна по профилни системи. Тогава за вас ще бъде много полезно да имате резервно копие на последния си работещ вариант, последната работна версия, която при вас е работила добре. Това е от мен за сега. Благодаря ви и не забравяйте да се абонирате за нашия канал.